Започваме втората част на предаването в мрежата. Сега имаме Viber връзка с професор Михаил Неделчев, с когото ще коментираме главно македонската тема. Повод за това е едно изключително пространно писание на вицепремиера Красимир Каракачанов, който вдигна доста шум. То беше направено на 1 май. Аз го виждам сега в момента на неговата фейсбук страница, но го има и на сайта на ВМРО. Много пространен анализ. Ето вижте за какво става въпрос. Всеки може да го прочете като един учебник по история на българо-македонските отношения. И за това основният въпрос е дали българите и македонците не сме един народ. Той е приложил и доста снимки. Провокира се неговото изказване от, както той се изразява, две изненади, които са дошли от Македония тези дни. Първата е откритата позиция на професор Денко Малевски, първият външен министър на Македония, че българи и македонци сме били все пак един народ в миналото. Моите искрени поздравления за това научно откритие към професора. Аз, разбира се, смятам, че не само сме били, ами и продължаваме да бъдем един народ, макар и насила разделен. И не само това, вярвам, че не е далеч денят, в който отново ще бъдем заедно и там, където е текло, пак ще тече. Сега ще помоля професор Неделчев да коментира, но първо да изложим и втората изненада, която е лоша за вицепремиера. Лошата изненада е поредният мъчителен опит на Никола Груевски да се прави на историк. Със солидна доза посредственост той се включи от Будапеща в истеричното разпъване на Денко Малевски за това, че бил признал най-лошото българското минало. Разбирам го до някъде, като беженец в Унгария има вероятно доста свободно време за уплътняване. Определено обаче историята и особено тази на Македония на ВМРО не му се отдава. А още нещо се случи в българо-македонските пиар отношения. Това е интервюто на премиера Борисов за една македонска телевизия Сител. Сега на сайта на Медиапул са пресъздали една малка част. Ние ще покажем и видеото като покритие. В него Бойко Борисов казва, че българо-македонската комисия трябва да изчисти спорната история. Той даде абсолютно така да се разбере, че България винаги е подкрепила Македония за Европейския съюз. И стана дума за това на какъв език двамата разговарят. Ние си имаме български език и си говорим на него. Вие си говорете на какъвто искате език. Ние на какъв език говорим с теб. Кой е преводач? Каза Борисов на журналиста. И така, професор Неделчев, вие сте свидетел на тези турбуленции в българо-македонските отношения и стрели между политиците от много години. Вие сте автор на доста книги, свързани с българи от ВМРО, и писатели, и революционери. Познавате много добре тази история. Лично сте свързан с рода си, с македонския край. Кажете, как ще коментирате най-напред това, което вицепремиера Каракачанов написа? Подобно на господин Каракачанов, така и аз, и на мен ми се е случвало да ни омръзне начина, по който нашите приятели, нашите братя от Македония, представители на техния политически елит, се отнасят към историята, която е наистина обща история, историята на краищата Мизия, Тракия, Македония. От време на време просто действително трябва да се реагира по-остро и по-категорично на тези на становища, които не издържат на историческата истина. На мен ми се е случило не само в Македония, но примерно аз никога няма да забравя един голям разговор, един голям спор, който ние водихме с един много влиятелен тогава депутат. Това беше някъде 1993-1994 година. Много влиятелен депутат от Нова демокрация.
Водихме го този разговор в Атина, в един много прекрасен граждански клуб, където той в един момент ми каза: а защо признахте Македония? Защо признахте Македония? И аз започнах да му обяснявам, че се занимавам с тази история, поне най-малко от 1965 година, че съм автор на множество текстове, на студии, че съм издал книги, примерно на Христо Цилянов и на Петко Росен, хора свързани с борбите, национално-освободителните борби на българите от Македония и Одринско. И в един момент, когато и на мен ми писна от възраженията, че не е трябвало да признаваме независимостта на Македония, му казах: вижте какво, господин, в публицистиката на национално-освободителното движение е много популярна притчата за цар Соломон, където, както знаем, две майки спорят, чие е детето, и в края на краища тази, която е истинската майка, когато цар Соломон каза: добре, айде, дърпайте детето, която го издърпа, тя е истинската му майка, и тогава всъщност истинската майка пуска детето и цар Соломон присъжда детето на тази, която го е пуснала, защото тя, разбира се, не желая да го разкъсва. И аз казах на този господин, на този гръцки депутат: по същия начин България призна Македония, защото всъщност дори и да е, така да се каже, и това е теза още в 1901-2 преди това, теза в публицистиката на национално-освободителното движение, по-добре да се запази цяла, отколкото да се разкъса между сърби, гърци и, разбира се, и част от българите в Македония да дойдат към България. Така е по-добре. Той, разбира се, много се вбеси от тази моя позиция и в края на краищата ние се разделихме, не бих казал, твърдо приятелски. Такива разговори сме провеждали къде ли не. Разбира се, много пъти в Македония. При последното ми ходене в Охрид, когато снимахме с приятелите от Благоевградската телевизия един филм, посветен на Григор Пърличев, отново имахме спорове, отново имахме какви ли не разговори. И аз, разбира се, обяснявах на нашите македонски приятели, показах им включително и пасажи в текстове на Григор Пърличев за неговата българска същност, за неговата българска принадлежност, която е безспорна. Изцяло поддържам позицията на господин Каракачанов в неговото интервю, както и прекрасно беше, разбира се, и начина, по който не отговори на многократно задавания въпрос: а добре, вие признавате ли македонския език, който му задаваше македонския журналист. Защото действително такова изискване за признаване на един език няма. Езика е записан в конституцията на съответната държава. Той е писан там като език на тази държава и, разбира се, когато тази държава е призната от съответни международни институции и така нататък, това означава, че и този език е официалният език на тази държава. Нищо повече не се иска от България и България нищо повече не трябва да прави. Моето усещане е, че част от македонския политически елит се опитва да вкара в момента България и чрез нейните представители, високи представители, в един спор, който е безсмислен, който е абсурден, за да пропречи на България да поставя своите условия за изпълнение на договора за приятелство и сътрудничество, който е подписан вече. Значи това е всъщност причината. Някак си да не се даде възможност да се отклони от даването на съгласие за приобщаването за приемането на днешна Република Северна Македония в структурите на Европейския съюз, въобще в Европейския съюз. Тоест, така да се каже, България да не може да направи никакви възражения, защото инак ще излезе: ето те, българите още предварително беха решили, нали, че няма да признаят езика и някакви други такива неща. Що се отнася до
до Гоце Делчев, до личността на Гоце Делчев, за която се спори. Ама много ви моля, колеги и приятели от Македония. Гоце Делчев е изразявал българската си същност, българската си принадлежност, българската си идентичност многократно. Нещо повече. Казва ни съпредседателя на тази комисия по историческата истина за това, че вие си имате Левски, Ботев, стоете ни век Гоце Делчев на нас. Гоце Делчев е вписан в една велика българска, най-великата българска система от биографии. Това е биографията, системата от биографии. Левски и Ботев, Гоце и Яворов. Гоце Делчев е най-близкият приятел в един момент до смъртта си на Яворов. Яворов му е посветил своята биография, посветил му е биография на самия Гоце Делчев, веднага след смъртта му. Посвещава му прекрасни изумителни страници в своята мемуарна книга «Идушки купнения». Нарича го праведник Кама в кръста и така нататък. Освен това, както знаем, му е посветил и своите хайдушки песни. И всъщност Гоце Делчев, начина по който Гоце Делчев строи вътрешната македоно-одринска революционна организация, е по модела на вътрешната организация на Васил Левски. Значи няма нищо друго, което той да е направил, което да не е правено преди това от самия Васил Левски. Разбира се, той разширява идеите, съвременява ги идеите, задълбочава ги, прилага ги дори много по-системно, отколкото преди това Левски е успял, защото има и повече историческо време. Така че това, което е направил всъщност Гоце Делчев като продължител на делото на Левски и като човек, който избрал Яворов за свой Ботев, така да се каже, съставя тази удивителна българска система от биографии, която е стожер въобще в нашето национално самосъзнание. През 30 години е разделено тяхното историческо време. Времето на Левски и на Ботев и след това времето на Гоце Делчев и на Яворов. И начина по който освен това Гоце Делчев след това е бил честван, славен, почитан именно в България през цялото време до 45-та година, докато по идиотската хрумване на българските комунисти, костите на Гоце Делчев пък и голяма част от архива на Македонския научен институт са изпратени в Скопие. Начина по който са се отнасяли хората, оцелелите хора от борбите за национално освобождение към личността на Гоце Делчев, с цялото преклонение, с целият пиетет, с превръщането му в една свята митологическа фигура, всичко това вписва Гоце Делчев неразривно от българската национална история. Той не може да бъде изваден от българската национална история. Той е вътре в българската национална история. И разбира се, както и господин Каракачанов споменава в своето съчинение, в своята, можем да кажем, доста емоционална, но много точна патология, цяла студия, може да се каже, всъщност една огромна част от участниците в национално-освободителното движение за освобождаването на българите от Македония и Одринско не са от тези краища. Това са българи от другите краища на България, които обаче знаят, че без приобщаването на българите от Македония и българите от Тракия, за съжаление, тяхната съдба е още по-трагична, защото, както знаем, Тракия е обезлюдена, българите са погонени оттам и така нататък. Значи без тяхното приобщаване България не е цяла. България не е, както се изразява Иладинов, българската кръвта, българска, българска цяла. И това е, се цитира в едно, възпроизвежда се тази фраза в едно творение на Петър Карангов.
Така че може да се говори до утре за българската същност. Но аз искам да ви покажа и един документ, който си е мой родов документ. Това е всъщност завещанието на моя прадядо Кицо Андонов Карафилов от град Велес. Мой прадяд, който в точка 8 от своето завещание казва: за добър спомен на душата ми заповедувам подир смъртта ми да се дадат 15 минца за в полза на подкрепление на българските вдъни съществуващи училища. Това е в град Велес. Ами какви да са училища в Велес, в Кукуш, в Битоля, в както знаем и в Солун и прочие, освен български тези училища, които са свързани и които обучават българите от македонските краища, именно на българско мое писмо и на българска свяст. Сега, много е забавно в този смисъл това, което Каракачанов пише. Интересно е да се отбележи също така, че дядото на Груевски се застъпва през 43-та година за това неговата съгражданка Радка Шекеринова да получи държавна българска пенсия, цитирам, за заслуги към българщината, като съпруга на убития от сърбите години по-рано виден български деец Александър Шекеринов. Това, разбира се, са бабата и дядото на моята уважавана колега Радмила Шекеринска, министър на отбраната на Република Северна Македония. Дядото на Груевски, както и бабата на Шекеринска, тогава са били сред най-достойните българи в Щип. Заради своята безрезервна преданост към българщината в Македония, те заслужават и нашето уважение и почет и днес. Всъщност, тук вице-премиерът показва, че и на министра на отбраната, и на Груевски произходът е български, може да се каже. Това е ирония на съдбата, нали? Как така обаче Груевски, защо според вас той предприема такава антибългарска атака в момента? Естествено, че са българи. Какви други да са? Това е изключително добър пасаж в текста на господин Каракачанов. Пасаж, който е много силен, много убедителен, именно с споменаването на всички тези имена на хора, които са на днешни политически фигури видни. Някои от тях вече провалили се, както е историята с Груевски. Начина, по който се показва, че всъщност и днешния политически елит на Република Северна Македония до голяма степен произхожда от среди, от семейства, които са свързани именно с българското самосъзнание, с български прояви на българщината, дори в едни трудни времена, в времената на окупация на кралство, когато кралство Югославия беше окупирала Македония. И когато действително за проява на българско съзнание, всъщност тези хора са можели да загубят главите си. Много пъти се е случвало това нещо. Всички ние имаме в нашите родове всъщност хора, които са потърпевши от комунистическия режим. Моя дядо Войчо, дядо Лазо, той просто е бил по лагерите, по комунистическите лагери, за това, че във Велес той изразявал самосъзнанието си, българското си самосъзнание, и когато е минавал по чешията, хората са продължавали да му стават на крака, защото са знаели, че това е един от техните видни съграждани, но той действително беше дълбоко пострадал от тиранията, причинена от сърбокомунистите върху македонските наши родствени. Това, което аз показах, това е копия от 1888 година, е и на самото завещание, но това е копия. Той е написан в няколко копия. Това завещание ми е изпратено именно от този наш дядо Войчо Лазо, който просто знае, че там в София е негов близък родственик. Прочее, просто дойде от Скопие един човек, който ми донесе търговската книга на нашия род и
същото това завещание. Тоест всички ние родово сме свързани. Родово сме свързани. Ето, когато аз преди години слагах едно цвете на гроба на Гоце Делчев, което се намира горе зад прекрасната църква, посветена на Богородица, където са мощите на Свети Климент. И когато скочи един младеж и ме пита: ама ти що слагаш тук? Що слагате цвете на гроба на Григор Паричев? Ми казвам, защото го почитаме. Григор Паричев е голям поет, голям книжовник, голям посвещението. Ама вие сте българи. Еми, викам, българи сме, разбира се. Ама аз съм, каза ми този младеж, аз съм внук на Григор Паричев. Викам, така ли? Какво точно? Целият род на Григор Паричев се е преселил в София. Аз познавам и Кирчо, познавам и Олга и прочие, и прочие. Те са в София. И разбира се, когато тръгнах да го разпитам, той се оказа, че почти нищо не знае за Гоце Григор Паричев, но нали, случайно ние българите да не присвоиме Григор Паричев. А инак нито знаеше какво е написал, нито какво е провел, нито знаеше, че е превеждал Илиадата, че е писал О Арматодос, че е спечелил в Атина голяма премия и прочие, и прочие. Това се случва непрекъснато, съжаление. Непрекъснато. Тоест, включително Каракачанов показва и некомпетентността на Груевски, когато се опита да разсъждава по историографски въпроси. Просто некомпетентност, неосведоменост. И разбира се, естествено, че Каракачанов, който е един професионален историк, просто може по един достоен начин да отговори на всички тези фантасмагории, които Груевски сгръща. Професор Неделчев, много е забавно това, което е написал вицепремиера Каракачанов. Той е унищожително за Груевски. Просто унищожително със своята ирония и с фактите, които изнася. Аз на мястото на Груевски няма повече да се обада в живота си на публично място след тези плесници, които всъщност Каракачанов му отправя, нали, в кавички. Той смята, че трупа от Будапешта, където избяга, той смята, че трупа просто някакви дивиденди в момента. Да, пред македонците. Това смята, да. Пред обаче македонците. Тоест, това е отново насъскване българските фашисти, окупатори, които присвояват история и така нататък. Какво да кажем ние? Какво да кажа аз? Примерно, когато моя дядо, инженер Михаил Карафилов, който до края на живота си е бил българин от Македония, от Велес, нали, който, разбира се, е български деец, който е работил за прокарването на трасето на железниците, която е трябвало да свържи българските предели с Дедеагач, според съответните договори от времето на Първата световна война. Обаче искам да ви попитам... Аз да кажа, че той не е българин. Как да го кажа това нещо? Да, но аз ви питам и не само като литературен историк и познавач на историята на Македония, аз ви питам и като бивш политик, защото вие бяхте дългогодишен депутат, един от най-ярките депутати на СДС. Сега, българската комисия, българо-македонската комисия не работи. Тя е спряла под претекст, че се чакат изборите, да минат изборите в Македония, които се отложиха заради коронавирус. И така, кой знае до кога това нещо ще продължи. Обаче, през това време постоянно се говори и се предприемат даже и реални стъпки за приемането на Македония в Европейския съюз. Ще се окаже, че накрая тази комисия изобщо няма да заработи, а ние ще бъдем, изглежда, принудени да подкрепим Македония за Европейския съюз, което Бойко Борисов откровенно го казва в своето изявление пред македонската телевизия, че ние няма по никакъв начин да им попречим и че винаги сме ги подкрепили. Да, точно това е стратегическия ход, който така според въображението на тези, които опонират на българските представители в комисията. Точно това. Затова блокира се, нищо да не се реши. България да бъде принудена да подкрепи Македония, защото няма как да ни я подкрепи. Просто това се прави. Но това не означава, че ние трябва да спрем цялата тази полемика.
защото всички тези условия могат да бъдат поставени непрекъснато, защото самото приемане няма да бъде кратен акт и така да се каже да се случи толкова бързо. Всъщност след започването на преговорите има отваряне на съответни глави, включително и отношение към съседите, начина по който се решават проблемите с съседите. Тоест има още много ходове нататък и аз мисля, че тук компромиси въобще не е редно да се правят. Наистина не е редно да се правят, защото добре, конструирана е, както знаем, конструирана е една националност, един протоезик, език, който трябва да стане бъдещ език, който е в най-различни колебания. Някои смятат, че все още не е език, други смятат, не, абсолютно стабилно е, стабилен е като език. Достатъчно обаче да отидеш в Охрид и в Прилеп, да кажем, за да поговориш с хората, да видиш колко различен е този език от езика, който доста е изкълчен и доста преизпълнен с всякакви чуждици, с сърбизми и прочие, е този език. Аз го казвам като човек, който е завършил славянска филология и той първият ми език от славянските езици е сръбски език. Чух днеска и този журналист, който интервюраше Бойко Борисов, който каза, ама защо вие не признавате езика? Както, нали, защото самия Бойко Борисов каза, ама между Австрия и Германия, кой каква е разликата? Кой говори за различни езици? И журналиста каза, ама по същия начин ние не говорим и да кажем разлики между сръбски и хърватски. Това не е верно. Това е сръбска теза. Сръбска теза, която сърбите поддържат, че не, няма хърватски език. Обаче, ако ти го кажеш това нещо в Хърватия, там просто ти ще срещнеш множество възражения. И знаем как действително между сръбски и хърватски започват да нарастат различията екавски, икавски, екавски. Как започва да един език се пълни с всъщност чужди думи през немския, другия през френски и през руски, т.е. как нарастват разликите и тези разлики стават необратими. Т.е. езиковата проблематика действително е сложна, трудна проблематика, но трябва веднага да се каже, че няма никакви данни за съществуването на македонски език до 1944 година, т.е. до конструирането на този език и на този опит за език. И то се знаят самите автори на това нещо. Знаят се начина по който е правено. Самия Венко Марковски, който отново се върна към българското си самосъзнание, е един от създателите на този език. И проче, и проче. Да. Много ви благодаря за този разговор. Беше много интересно и много съдържателно, както винаги. Моля, всичко хубаво. Всичко добро. Сега